Здравейте, почитатели на MagNet.bg. Днес ще ви направя кратко ръководство на една програма за размяна на бутоните на MacBook. Програмата се казва K-Remap for MacBook. Програмата се инсталира лесно. След инсталация трябва да се рестартира компютъра. Сега искам да сменя този бутон с това. И сега да видим как става това. Стартираме програмата. Ето тук горе се появява иконката статус бара. Натискаме лявата копче на мишката и даваме на преференс. Сега, за да разменим бутоните, ще натисна първо бутона, който е горе вляво. Става дума за този бутон. Натискам бутона и се появява възможностите, се появяват For International English Keyboard. Де факто, като направя езика на български, с този бутон да се изпише буквата Ч. За целта трябва да се маркира Swap Detailed. Ето готово. Сега да променим езика на български и да пробваме. Ето Ч. Това е.